Да се изправи и да започне. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Божие, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни на нас пред Неговата кръв, пред жертвата на Божия Агнец на Голгота на кръста и приеми ни такива, каквито сме и помилвани, благословени. Кой каквото има нужда, който има нужда от изцеление и цари, който има нужда от утешение, утеши, който има нужда от насърчение, насърчи. Господи, молиме Ти, Исусе, вярваме на Твоите думи, че където двама и трима събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш посред нас до края на света. Края на света не е дошъл, ние вярваме, че Ти сега си тук посред нас. Вярваме, че си на всяко място по лицето на земята, където са събрани двама или трима в Твоето име. Ние Те молиме да помилваш нашите родини, нашите близки, да ги привлечеш към себе си, да ги прибавяш към спасяващите се. Молиме Те за мир в град София, мир в България, мир в Йерусалим, мир в Израел. Молиме Те също за мир в Минск и мир в Беларус, Господи, да не се избиват едни други брати и сестри. Аз изпомням за наши брати и сестри от Беларус в Виена. Много ревностни момчета, молите Господи да ги пазиш, да пази църквата си в Беларус, в Русия, навсякъде, където има наши брати и сестри. В Италия, в Франция, в Англия. Молиме Те за Хавина от Англия, не е намерила работа още, помогни да си намери работа. Там нещата се затрудняват. Където и да си намери работа, бъди с нея. Също Те молиме за брат Нетелко в Италия, за това семейство, което е болно от коронавирус и жената е с възпаление на белия дроб. Да ги помилваш, да ги цариш, да запазиш живота им. Благослови брат Никола и Русица в Чехия, брат Петко и семейството и баща му и майка му и сестра му в Англия. Молиме Те, Господи, за братята и сестрите в Канада, в Штатите, в Сингапур, навсякъде по лицето на земята, където има наши брати и сестри, пази ги, помаги им. Благослови всички наши сънародници, пръснати по целия свят. Ето Ти казваш в Словото Си, че Ти отсъждаш справедливо за сираче, вдовица и пазиш пришелеца и затова те са пришелци в чужди страни и затова молиме Те да ги пазиш и да им помагаш там, където са. Господи, молиме Те, смири се на този млад 22 годишен наш брат Давид, ако е жив, откри къде е на майка му и родителите, да се открие, да се намери, да се успокоят. Ти знаеш точно къде се намира и помогни, Господи, се прибере от дома си. Също и други, които са изчезнали, момчета и момичета. Защити ги, опази ги, върни ги при родителите. Молиме Те, Душе Святи, за Твоята благодат сега, за Твоето присъствие, за Твоята сила. Ето Ти казваш, Исусе, на апостолите, стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре, изпълни ни със сила отгоре. Изпълни ни със силата си, тия, които са тук и тия, които ги няма и отсъстват. Молиме Ти за брат Николай, промисли за него, за живота му, за бъдещето му. Молиме Ти за брат Димчо, за съвършено изцерение и съвършено здраве. За изцерение на Иванка, изцери очите и за Мария, изцерия. Господи, молиме Те за Александра и другите, за Владимир, Господи, и целия дом на Владимир. Помилвай го, благослови го за Цветелина и нейния дом, за брат Христо и дома му, за Господи, за Панчо и неговия дом, за всички наши роднини. Помилвай ни, благослови ни. С нас и в нас остани, Душе Святи, слава, чест и поклон на името Ти. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройца, един Бог в три лица. Отец, Син и Святия Дух.
Амин. Еми, че се катери по една разгъната линия в стълбо, под пряма на бяла стена. Това е това, да. За Димчо. Димчо, по една алуминиева стълба и гъната се катери. Той се катери? Да, ама тя е подпряла на стена. Какво ще прави нещо, ще прави? Строй, той е строител, прави. Не, не. За къде е от Англия? За тебе, една дълга стълба и ти ходиш по стълба. Нагоре вървиш, не слиш по долу, това е върна. За къде е от Англия? Една дебела свеж да те гори. Какво? Дебела свеж. Не е. Дебела свеж. Спрям доста се пури. Повече моли. За Давид, пак също преди един от мина предвиждам, греш по гористо планинска местност, така тъмно, огън гори. Да. И сега вече в пилота не виждам сложен една тенджера, така висока. Върху перостей, които така беше. Ама хора пак не виждам. Дай ми една. И сега да ми се разсърдиш на това. Как се бъдеш? Дай се баба и трима и киси ми родам от това. Абсолютно. Аз съм между вас, но не съм с всички. Това ще му да те не знам. Боли се Господи. Е, това е нормално. Айде, отговорите да почвам. 491. Бойте житейски мяга, падежи, мъртя ви, кога покриват облаци, помни всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш, колко млад към тебе бил. Милостите Божи при всички по-отделно повтори, припомни си, що е сторил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Ръбли твоята душа не ти, Призрена грижа мяка те смути, милостите Божи спомняй си тогас, ти ще го възхвалиш и в този час. Милостите Божи припомни, всички Thank you.
4.9.2. Христа да съм е радостно. Рад Христо е чул. Тук съм, но не с всички. Какво значи това? Не с всички. Некои не са, не искат да бъдат Христос да бъде с тях. С кои не? С тия, които кълнат. С тия, които не годуват. С тия, които не искат Господ да бъде с тях. Той не се натрапва. Но всички, които искат да дойдат при Исус, Исус, ето този човек, и оттам едва ходи и идва човека и идва така да бъде при Исус. С Христа да съм е радост. Скоро той ще дойде с
славно нас до земле небеса. Диво истину очакуй безмі, Бог спася от греха. Звяра Христа ли укрепені, Коринтяните, 8 глава. Що се отнася до идоложертвените храни, мисля, че всички имаме знания. Добре, но знанието възгордява, а любовта назидава. Ако някой мисли, че знае нещо, то още нищо не е тъй узнал, както трябва да знае. Ако пък някой люби Бога, той е познат от него. Колкото за ядени идолски жертви,
Знаем, че идолът е нищо в света и че други Бог няма освен един много Бог. Защото макар и да има само по име богове, било на небето, било на земята, както има много богове и много господевци, ние обаче имаме един Бог Отец, от когото е всичко и ние сме у Него. И един Господ Исус Христос, чрез когото е всичко и ние сме чрез Него. Добре, но не всеки има това знание. Някои в досегашните си понятия за идолите ядат идоложертване като идолски жертви и съвестта им, бидейки немощна, се осквернява. Храната не ни приближава към Бога, защото нито ако ядеме печелим, нито ако не ядеме губим. Пазете се обаче да не би някак тая ваша свобода стане съблазън за немощните. Защото ако някой види, че ти, който разбираш, седиш на трапеза в капище, то неговата съвест, като на немощен, не ще ли го насърчи да яде идолски жертви. И при твоето разбиране ще погине немощният брак, за когото умрял Христос. А като грешите тъй против братята и биете немощната им съвест, вие грешите против Христа. Затова, щом храната съблазнява, брат ми, няма да ям месо никога, за да не съблазна брата си. Амин. Това е много малка глава за идолите. Ние знаеме, че на Апостолския събор, първи апостолски събор, бе се взето решение на езичниците да им не се налагат други тегови, но да се пазят от блудство, от идоложертвено и да не правят на другите това, което от отдавено и да не правят на другите това, което не искат на тях да им правят. Докато в Евангелията се говори да правим това, което искат на нас да правят, тук пък да не правим това на другите, които па не искаме да ни правят. И така, макар и малка глава, ние ще я разгледаме, защото има какво да се научим. На времето започнахме да събираме в един домашна група с един пастир и той попита как ще разгледаме, как ще четем, като се събираме, наред ли или по календар. И аз предложих да се молиме. И като се молихме, имах видение, видях един стегнат офицер, стои проповядва на амвона и Святия Дух ми каза, така е, наред от Матея 1:1 до Откровение 22:21. Наред. След това видях един парцалив, грозен, мърляв и цапан мъж на амвона и каза, а това е по календара. И аз казах видението, обаче той пастир скочи срещу мене и каза, ти ни ще ме учиш, аз съм от 50 години пастир по календара. Обаче, като се събрахме тук, нали, аз казах на брат Димитър Куличев и той каза, а не, по календара е по-правилно. Трябва цялото Евангелие на проповядаме, не от тук и от там. И по-късно аз разбрах защо по календара. Сестра Саша Зарева ми срещна и каза, внимава и не се доверява много на мъжа ми, защото всека вечер идва тук ченгетата, искат от него какво казват му, кой да проповядва, кой да не проповядва и са му дали един списък от 120 теми, върху които няма право да говори от Евангелието. 120. И той каза, а то нищо не остава. И те се върнаха, преработиха, му донесаха 90 точки, по които няма право да говори. И явно, че календарът така е нагласен, че в неделя да се говори, нали, на това най-много се настояваше тогава, всички да се покоряваме на властите, да се молиме за високо поставени и ниско поставени и това се повтаряше всека неделя да се молиме за властите. А другите неща, и ето, нали, той пастир каза, има, нали, отделни места, където няма какво да се каже. Една глава, ето тук, ние мислиме, че говори се за идоложертвен. Но има много неща да се кажат в тая глава, защото много хора, ето тук, някои хора се заблуждават
и мислят, че сега в нашето време има идоли, където се пренася на жертви на идолите и това е на задушниците. Много протестанти ги е страх, други пък я дадат за да угодят на баща си, майка си и така съвестта им се осквернява. И ние трябва да говорим истината, да кажем истината, защото хората ги е страх. Но какво правят невярващите, езичниците? Нали, аз съм бил на такива погребения, на годишнини. Другарите, които не вярват в Бога, занасят яденето и го слагат на гроба и го слагат там на гроба. И сипват на гроба. И вярват, че техния покойник ще яде. Той не може да яде. Свети Василий Велики каза, че умрелите не могат да ядат, защото те нямат стомаси, нямат зъби, нямат. Те не ядат, те ядат ангелска храна. Не ядат земна храна. И умрелите не могат да ядат. Но това се прави за техен спомен. Да си спомним за баща ми, за баба ми, за дядо ми. Ние си спомняме. Но не ядеме идоложертвено, както масово се проповядва по евангелските църкви. Това е идоложертвено. Баща ти идол ли е? Майка ти идол ли е? Дядо ти идол ли е? Какви идоли? Какви са идоли? Спомняш си за покойник. В Библията има едно место, където Господ казва, че наказва израелите, за да не ядат храна, ще ги накаже, за да не могат да ядат храна за техните покойници. А не, че им казва да не ядат. Така е записано. Това не са идоли. Но идоли може да има всеки един от нас. Нали, аз се молих и казвам, Господи, аз имам ли идол? И той ми отговори, имаш идол. И аз казвам, Господи, кой е моя идол? И чувам, по света и у нас. Значи аз не мога без по света и у нас. Трябва да където и да съм, да видиме новините. Може и без посветена. И това ти става нещо, от което ти не можеш, или в този момент има, да кажем, предаване по християнските телевизии, православната и на Белев. Има нещо важно, но ние се превключим и няма да слушаме за аз, за мене, нали? Нема да слушам за Исус, а да видя новините, какво става с новините. И това ти става идол. Това ти става идол. Е, аз на посвете у нас не принасам жертви. Не принасам жертви. И тук сега апостол казва, че не всички имат знание за тия идоли и се оскверняват съвестите. Когато почина брат Панталей и майка му, Петър Христов беше там, той погребаваше, нали, пастира. И на Виктор Вирчев съпругата казва, след като свърши погребението, нали, то си има там такава фирма, погребална агенция, и те са подготвили някаква храна след това да се покрепят. И ме пита, сега какво ще правим? Ти ядеш ли такива работи? Но викам, това хората са го направили там, не го принасят на никакъв идол тук в гробищата и не го оскверняват и не е на гроба, а е там е някаква стаичка да се подкрепят хората. И тя вика, аз ще ям. И ми вика, и ми аз ям. Обаче брат Петър Христов духна, не, аз такова нещо не пипам. И Димчо ще ви каже какво е пипал. Викаме дома от тех, слага едно устройство, разпитва ме и ме записва и ме предава в държавна сигурност, какво съм говорил с него. Ако е страх да яде там, дето са приготвили за погребението на тая жена. Разбирате ли какво става? Правиме се на много святи. Ходихме с брат Количев и поканика от Адвентната църква в тук какво беше бусманци, нали, един адвентисти там са ги изгонили от адвентната църква, човекът е починал и жената вика, няма кой да ни погреби, може ли вие да дойдете? Вика, може, разбира се, отидахме там, Количев извърши това, пак отидахме там в една стая и той, и аз го питам, Количев, аз отивам там да седна при тия хора да хапна заедно с тех, аз се помолвам за тая храна и
ям и не се притеснявам. Ям ли идолско жертво? Той вика, бе, кой идолско жертво? Това са глупости. И аз ям. И аз идвам. С тебе ще хапнем. Там и, ще... и там като седнахме, почнахме да говорим за Бога, да говорим за някои неща, които и те са се отклонили някои работи, което нали, хората си вярват. Молят се, постят, обаче са ги научили, нали, че като душата, като умре човека, тялото отива в земята, душата спи. Но не може да спи, защото Исус казва, умря Лазар и занесен беше, ангелите го занесоха. Какво занесоха там? Какво занесоха там в лоното на душата? Умра богаташа и беше на мъки. Какво се мъчеше? И спеше ли той или вика, отче Авраам, прати Лазар, защото съм на големи мъки? Как може да говори като спи? И така, поговорихме и така, че не се плашете и не се правете на много святи и много и да мислите, че това е идол. Но идол може да ни бъде един футболист. Ние минаваме с брат Данчо, американеца, някои го знаят, той е почина. На времето, сега Света Неделя, беше площад Ленин и там имаше един паметник на Ленин. И Данчо вика, брат Петре, да се молиме Господ да се бори идолите по България. Ето е идол на Ленин, да вземе да го бутне, нали, да се махне от тука, да не се кланят хората на идоли. И решихме ние Данчо тая вечер да се молиме Бог да се бори идолите. На други ден отивам на работа и към 11 часа идва един шофьор от Витиня и казва, идвам от Витина, станала е катастрофа, Гунди и Котко са загинали. И ние века, глупости, нали вчера бяха, имаше матч там. И трябва да ви кажа, че това бяха моите любими футболисти. Пат Парухов и Котко. И аз тренирах в Локомотив, Котко беше от Локомотив, а Гунди беше от Левски и беше най-така културния, щипеха го, блъскаха го, но той не отговаряше и го уважавах. И може би ми беха станали идоли двамата футболисти. И не очакваме, че Господ ще започне да събара идолите с футболисти. И когато почина, преди обаче да починат, вие знаете, че големо погребение се направи на тези, големи посещения и така нататък. Но какво правеха запалянковците на стадиона? Какво правеха? Гунди е Бог. Котков е Бог. И Гунди, ако кара гол, целият стадион вика Гунди е Бог. Но Бог не дава славата си на човеци и на футболисти. И е много ревностен. И Гунди не е Бог. И така, че може идол да стане не вашето дете или внуче, или като се занимавате само с него и може да ви стане идол. И така, идол е нещо, което ни отклонява от Бога. Отдалечава ни от Бога. И така, що се отнася до идолов жертвените храни, мислим, че всички имаме знание. Имаме знание. Добре, но знанието възгордява, а любовта назидава. Ако някой мисли, че знае нещо, той още нищо не е тъй узнал, както трябва да знае. Ако пък някой люби Бога, той е познат от Бога. И така ние четеме в Коринтяните 13 глава, че кога ще угодиме на Бога? Когато сме пълни с любов. Когато сме пълни с любов и когато правим това, което правим от любов, а не от страх заради хората. Защото ако правим нещо от страх и сме убедени, че не трябва да ядем тая храна, а я ядем за да угодите на мене или на пастира, или на свещеника, или на патриарха, вашата съвест се осквернява. Вие съвестта ви почва да се бунтува. Но ако вие обичате братята и сестрите, обичате Бога, тогава ще знаете как да постъпите. Защо? Защото любовта е дълготърпелива, пълна с благост,
Любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безчинства, не се сърди, не дири своето, на неправда се не радва, а се радва наистина. И защо казва, че не знаеме? Апостол Павел казва, че не всичко знаеме. И той самия. И той пише, сега виждаме смътно, като през огледало, а тогава лице в лице. Сега зная до нейне, а тогава ще познае, както и видох познах. Но каквато и храна, по принцип, ние знаеме, че пред Бога храната за нас е нечиста, ако ние четеме за нечиста. Но тя се освещава с какво? С молитва. Господи, благослови, освети, очисти тая храна. И сега, между другото, казвам, нали, на село има събор и за курбаните тук, защото много хора казват, о, той е ял курбан, той се осквернил. Всяка година, долу Камарци, на 50-ница, някой овчар подарява овца, или агне, или овца, като подарък. Курбан значи дарено, подарено на Бога. И какво се прави с тая овца? Тя се заколва и чиства се, обарва се, и след като бъде готова манджата, свещеника отслужва светена вода, моли се за водата да бъде осветена, отива с тая светена вода при манджата и се моли за храната и казва, Господи, освети, очисти тая храна да бъде за благословение, за изцерение, за поправление, за на ония, които ядат от тая храна. Ей, това е идоложертвено ли? И като отидат някои братя евангелии, не, това е корбан, това е идоложертва. Това е идоложертва. Нали? Човека се моли, освети тая храна да бъде за благословение, за изцерение. Това е идоложертвено. А тия дето казват, ние не ядеме идоложертвено, като ги попитаме за някои с Димчо, с някои по-такива, нали, содомистки грехове, правил съм го, нали? Правил си го, а това казва, че е идоложертвено. Затова трябва да сме наясно. Какво представлява идол? Идола, казва апостола, е какво? Нищо. Нищо. Колкото за яден идолски жертви, знаем, че идолът е нищо и че друг Бог няма, освен единного Бога. Защото макар да има само по име богове, било на небето, било на земята, както има много богове и много господевци, ние обаче имаме един Бог Отец, от когото е всичко и ние сме от Него. И един Господ Исус Христос, чрез когото е всичко и ние сме чрез Него. Има само един Бог. Какви са тия богове? Атина. Най-православната държава е Гърция. А нейната столица е кръстена на една мъртва богина. Атина Палат. Има ли такъв бог Атина? И няма. Ели тук на площада са издигнали един идол и ние с Димчо бехме при един от скулпторите. Детето му беше болно, 16 годишно от левхимия и го питаме, какво е тая, дето сте издигнали тая тук на центъра. Тя е събирател, навика от няколко богини. Ама има ли богини, бе, брате? А той е християнин. И Чичо му ли, Вуйчо му вика, бе, ти си християнин, бе, как ще издигаш това идол тук в центъра на София? Той е боклук, вика, бе, как го издигнахте тук, бе? Ами беше идеята Света София. Ето това ли е Света София? С кокомявка в ръката и с такава маска на мъртвец. Това ли е Света София? Коя е Света София? Но какво да ги правиш? Това е един идол в центъра на София. И ако там се принасят жертви на този идол, това вече там не дейте да ядете. Защото няма такава богина Афродита. Афродита е богината на проститутките. И ние София проститутки ли сме? Тук да ще ни слагат Афродита тук. Но това не е Афродита, това е нищо. Какво е? Камък. Нищо. Но ако някой отиде там и почне да се кланя на Афродита, тогава той става идолопоклонник. Или призовава Афродита и тогава зад Афродита ще дойдат какво? Бесовете.
И така ние вярваме в един Бог. Защо? Защото така казва Божието Слово. И тъй, знай сега и запечатай в сърцето си, че Господ Бог твой е Бог на небето горе и на земята долу. И няма освен Него друг Бог, защото Господ Бог ваш е Бог на боговете и Господ на господарите. Бог велик, силен и страшен, който не гледа на лице, не взема дарове, който право отсъжда на сирача и на вдовица, обича пришелеца и му дава хляб и облекло. Блудницата Раав каза на съгледвачите. И Раав им каза, зная, че Господ е дал вам тая земя, понеже ужас ни обзема от вас. И всички жители на тая земя се изплашиха от вас. Когато чухме това, което Господ е направил с тях при преминаването на морето, то се е разпространило и хората знаят за това, защото това са 40 години из пустината. Сърцето ни се сви и в никого от нас дух не остана против вас, защото Господ, Бог ваш, е Бог на небето и земята и на небето горе и на земята долу. Това е единствения Бог, Твореца и Господара на Вселената, за който ние се молим в символа на вярата. Вярвам в един Бог. Няма други богове и на други богове не трябва да се принасят никакви жертви. За съжаление има много богове, много господевци. Нали, чел съм или съм чувал, че в Индия има около 30 000 богове. И всеки си измислил някой бог и си има бог в къщата и там си е служил нещо и му се кланя на неговия бог. А то е лъжа и измама. И един Господ Исус Христос. Вие ме наричате учители Господ и добре казвате, понеже съм такъв. И тъй, ако аз Господ и учител ви умих нозете, то и вие сте длъжни да умивате нозете си един другим от това е. Когато Господ уми нозете на апостолите и им каза, че ние също сме длъжни да го правим. Апостол Павел пише до Филипяните. Затова за Исус, затова и Бог го високо въздигна и му даде име, което е по-горе от всяко име. Та в името на Исуса да преклони колене. Всичко небесно, всичко земно, всичко подземно. И всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Всички бесове, всички демони, всички ангели, всичко ще се поклони пред Господ Исус Христос. Всички комунисти, всички атеисти, всички фашисти, всички ще се поклонат, когато дойде Исус при второто пришествие. Всичко ще се поклони. Сега няма да се поклона. Добре, не се поклане. Обаче няма и церение, като не искаш да му се поклониш. Той не те кара на сила. А до Тимотея пише, защото един е Бог, един ходатая между Бога и човеците, човекът Исус Христос. И така по-надолу апостол Павел пише, добре, но не във всички има такова знание. Някой с досегашните си понятия за идолите едат идоложертвени като идолски жертви и съвестта им бидейски немощна се осквернява. Храната не ни приближава към Бога. В предната глава говорихме, храната е за корема, корема е за храната, едното и другото Господ ще ги унищожи. Господ ще унищожи всички видове храни. Пазете се обаче, да не би някак тая ваша свобода да стане съблазън за немощните. Ако ядеме, защото нито ако ядеме печелиме, нито ако не ядеме губим. Защото ако някой ви види, че ти, който разбираш, седиш на трапеза на капище, нема такива капища сега в България. Нема такива капища. На капище. То неговата съвест, като на немощен, не ще ли го насърчи да яде идолски жертви. И при твоето разбиране ще загине немощния брат.
за когото е умрял Христос. А като грешите тъй против брата ти, биете немощната им съвест, вие грешите против Христа. Не насилвай хората да ядат или да не ядат. Всеки да постъпва както убеден. Защото ако го насилиш да яде от нещо, което той е убеден, че не трябва да го яде, неговата съвест почне да го бори и казва защо го направи, защо се съгласи да ядеш. Но ние сме такива, нали? Сега аз съм ходил по чужбина, хората слагат трапезата, напълнат трапезата, молят се, благословят, сядат и почва да яде. А ние българи, вземи се от това, ай от това си вземи, и от това, а не ми се да е. Не, не, вземи се да го пробваш. И в това няма нищо лошо, но когато става за нещо, което некой човек е убеден, че не яде, и аз съм същия, дойде брат Данчо, и аз му служих, я ден и служих, там нещо имаше кюфтета ли, не знам какво беше, заповедай Данчо, направих му салата. Той не яде, ама що не ядеш бе? Заповедай бе, страх и так. Брат Петър, аз не ям месо бе. Аз съм вегетариан. Ей, извинявай, събрах всичко и го викам, ще ядеме вегетарианско, ще ядеме само салата си. Нали? Да не съблазниш брата, да не го накараш. Но вие знаете, че Димитър, не знам дали знаете, но брат Димитър Количев е вегетарианец. Цел живот той не яде месо. Но като отидахме в Якоруда да видим този брат Йордан, който Бог го изцери от рак, жена му беше готвила там тюфтета и го видех, че и той пошла да яде, аз го бутам. Викаме, чакаме, ти нали не ядеш месо? Вика, абе трябва сега да обяснявам защо съм вегетарианец, умръзна ми да обяснявам на хората защо не ям месо, е ще изям едно тюфте да не ме закачат. Нали? Вегетарианец съм, но за едно тюфтенце нема страшно. Целта е ние да не сложим за съблазън на другите, с нищо да не слагаме препънка или съблазън за ядене или за пиене, или за пиене също така. Некой е вземал решение да не пие никаква капка алкохол. И ние идва на гости, айде на здраве, една чашка вино не е грях, една чашка сикер не е грях, една бира не е грях, но като го насилваш да пие и той не пие, дал оброк да не пие пред Бога, ти го изкушаваш и го съблазняваш. И го съблазняваш. А дали наистина Бог е казал да не се пие, да не се никакъв бит алкохол? Еми пише в Библията на умъчнените, дайте да пият една чаша вода и да забравят мъката. И православната църква има такъв обичай на гробищата, когато погребават близък човек, обърнат от гръб към тия, които го им дават една чашка вино, нещо става, се отешава. А който е пред премеждие, дайте му да пине сикер. И това го правят руснаците. На фронта, преди премеждието, по една манерка водка, и като пинат, и страховете им се изпаряват и летат, нали? Но там не пише манерка да им се даде, а който е пред премеждие да глътне една глътка, нали, алкохол или уиски или нещо друго. Но на човек, който знае, че е алкохолист или че не може да се въздържа, не му давай нищо. Защото самите тия пияници те казват, без една мога, но с една не мога. Пинали една, трябва след нея да върват и други. И за на такъв човек не го кани, не му дави, като знаеш, че той ще започне да пие. И всичко това, което ядеме или пиеме и го правиме със съмнение, получаваме осъждение. Осъждение, защото го правим със съмнение, да не ядем свинско. Ако си решил и си обещал пред Бога да не яде свинко, не яш. Не яш. Но ако се явиш там пред некои директор или началник или министър и той ти предлага пържола и ти сега заради него ядеш, съвестта ти се осквернява.
Но по-добре е да не даваме никакви такива оброци пред Бога. Нема да ям това, нема да ям онова, нема да пия това, нема да пия да ям онова. И затова апостола, какво казва апостол Павел? Всичко ми е позволено. Всичко. Но от нищо нема да бъда обладан. Всичко ми е позволено. Но от нищо нема да бъда обладан. Позволено ми е да пия една чаша вино, но няма да бъда обладан от виното. Позволено ми е да пия една бира, но няма да бъда обладан от бирата. Позволено ми е да ям свинско, но няма да стана, нали, такъв да ям. Но има неща, които не трябва да се ядат. Кръв, кървавица. Християните не трябва да ядем кървавица. А ние научаваме, че се внася тонове замръзнала кръв от Германия или откъде беше и с нея слагат в саламите, за да бъдат червени, да бъдат хубави и ядеме кръв, без да знаем. Но ако не знаеме и ядеме, казва не изпитвайте нищо, нищо не изпитвайте заради съвестта. Но ако ви кажат, тая луканка има кръв, не яш. Или ти кажат, тая гозба е направена от умрел петел или умрел овца, не го яш. Не го яш, той е заедно с кръвта си. Господ ме е предупреждавал един път една моя съседка. Ми носи някаква манза, там овца, овчо, нещо са готвили. Аварайна, царство и небесно. Обаче Святия Дух ми казва, кажи на баба ти Райна да фърли това на боклука и да не го ядат. И аз казвам, баба Райно, това от какво е? Ами от овца. А тая овца, викам, заклахте ли я? Ами, ми не я заклахме. Ами, как я сготвихте, като не сте я заклали? Еми, вика, тя се удави, вика, в един бир и тогава я докараха и я одрахме и я сготвихме. Ами, отдавено не се яде, баба Райно. Така казва Господ. И свърли го на боклук. Отдавено не се яде. Отдавено също, ако отдавено от вълци, от кучета или нещо отдавено, нали, в такъв смисъл, ай във вода, не го яще и свърлете го. Така са решили апостолите и са писали до езичниците, от които сме и ние българите. Зная и съм уверен, чрез Господа Исуса Христа, че няма нищо само по себе си нечисто. Само за оногова, който чита нещо за нечисто, за него то е нечисто. Ако пък за ястие се огорчава брата ти, ти вече не по любов постъпваш. Не погубвай със своето ястие оногова, за когото Христос умря. Немощният във вярата приемайте без припирни за мнения. Един вярва, че може да яде всичко, а немощният яде зеленчук. Който яде, да не презира оногова, който не яде. И който не яде, да не осъжда оне, който яде, понеже Бог го е приял. По-добре е да не ядеш месо, да не пиеш вино и да не правиш нищо, от което брат ти се препъва, или се съблазнава, или изнемогва. Тук брат Панчо не е съгласен, че немощният яде само зеленчук. Защото, нали, въздържателите, вегетарианците може да са силни, може да са немощни. Но разбирате какво говори апостола, че нема никаква храна от само себе си нечиста. Тя става нечиста за нас, когато ние вярваме, че я принасяме на някакъв идол. Но някой път Господ е ревнив. Една година в Ямбол, в Бакарджика, бяха се събрали някакъв празник и празнуваха Дионисий. Един идол, един лъжлив бог, гръцки лъжлив бог. Бог на виното. И там бяха се събрали Министерския съвет, министър, министър-председател, слагат си венци от такива лозови пръчки на главите и празнуват празника на Дионисий.
И ако там се принася некаква храна на Диониси, това вече е идол жертва. Защото нема такъв Бог. Но е той измислен Бог. И там заедно с този празник имаше кукери и така нататък. И не знам дали си спомняте, един рейс катастрофираха и загинаха 10 души там на Бакърджи. На този празник на Диониси. И то беха го направили на Възнесение Господ. На християнски празник празнуват Диониси. За съжаление, мои колеги ми казаха, че отидаха командировка в Гърция и имало Дионисиеви празници. И на тия Дионисиеви празници раздавали храна и вино. И тия мои колеги, нали, царство небесно Митко Тотото и той и мой братовчет беше там. По няколко пъти са се редили на опашката да си вземат от пажорите, да си вземат от яденето и да си вземат и виното, което са го раздавали безплатно на Дионисовия празник. Ето, какво е това? Идолопоклонство, идоложертва. На кого са го пожертвали тия гърци? На някакъв умрял. Не е умрял, той не е съществувал Диониси. Никакъв Бог. Може да е имало човек Диониси, но той не е Бог. И така храната може да ни оскверни тогава, когато я ядем като, нали, храна на принесена, нали, на некой си Бог. А в действителност това става принасене на бесовете. Днеска има други идоли. Апостол Павел пише, че сребролюбието е идол поклонство. Днес по църквите се проповядва това идол, наречен финансов просперитет. Всички християни трябва да бъдат много богати. А ето какво казва Божието Слово. А ония, които искат да се обогатяват, падат в изкушение, в примка и в много безразсъдни и вредни походи, които потопяват човечите в провала и погибел. Защото корен на всички злини е сребролюбието, на което, предавайки се някой, се отклониха от вярата и си навлякоха много мъки. Много хора си навлякоха много мъки, като решиха да стават много богати. Цецка, тук ли е Цецка? И твоя син е решил да стане много богат, взимал е заеми и сега се чуди как да ги върне. А тук колко пъти сте чували от амбона да говорим и ние? Който взима заем, става слуга на заемодател. И сега излизам от това и в кутията ми една листовка. Кеш! Даваме кеш, директно заем. Взимай! Взимай, да станеш, нали, слуга на заемодавеца. Който взима заем, става слуга на заемодавеца. Който взима кредит, става слуга на кредитор. И много хора са се излагали, наши брата и сестри, и са се излагали от това сребролюбие. Имало е и лъжепророци между народа, както и между вас ще има лъжеучители, които ще вмъкнат пагубни ереси и като се отричат от Господа, който ги е изкупил, ще навлекат върху си скорошна погибел. И мнозина ще последва тяхното разпътство и поради тях пътят на истината ще бъде похулен и подбуждани от користолюбие ще ви мамят с властиви думи. Тяхното осъждане отдавна е готово и тяхната гибел не дреме. И сега Джесика ли беше, каква беше тая? Еквадор била на небето, Господ я завел в ада и казал, който не дава десятък, е тук в ада. Давайте десятъци и не се притеснявайте. И в Стара Загора ми се обажда една сестра, аз съм пенсионерка, не имам пари. Нашия пастир каза, като нямаш пари, ще дадеш пръстена, си дадеш златото или нещо друго, даваш тук в църквата. Какво е това? Користолюбци. Другия идол, който Сатана използва, за да събара християните, е щеславието. Щеславието
велик пастир, велик евангелизатор, велик владика, велик патриарх, велик. И какво казва Господ на апостолите, какво им казва? И когато отидете и извършите всичко, което съм ви заповядал, и изцелите болни, и възкресите мъртви, и извършите много чудеса, тогава казвайте, ние сме едни недостойни слуги на Господ. Велики слуги. Колко сте велики? Няма никой велик, един е велик. Един Бог е велик, всичко друго е плът и кръв. Плът и кръв. Колко е велик? Когато повярвах, сънувах сън, че един голем ангел, може би 3 метра ме води и ме заведе пред една врата. И на тая врата пишеше: гробница на велики хора. Гробница на велики хора. И каза, тук са погребани велики мъртъвци. Велики мъртъвци. И биде към мене слово Господне, сине човешки, плачи за Тирския цар. Тъй казва Господ Бог, ти си печат на съвършенство, пълнота на мъдрост, венец на красота. Ти беше в Едем, във Божията градина. Твоите дрехи бяха украсени всякакви драгоценни камъни. Рубин, топаз, елмаз, хризолит, оникс, яспис, сапфир, корбункул, изумруд и злато. Всичко изкуство натъкмено от тепа гнезденца и нанизано на тебе като приготвено в деня, а беше приготвено в деня, когато ти бе сътворен. Ти беше помазан хероин, за да осеняваш, и аз те поставих за това. Ти беше на светата Божия планина, ходеше посред огнени камъни. Ти беше съвършен в пътищата си от деня, когато беше сътворен, докле не се намери в теб беззаконие. От твоята широка търговия, твоята вътрешност се изпълни с неправда и ти се греши. И аз те свалих като нечист от Божията планина, изгоних те от осеняващи херовиме и сред огнените камъни. От хубостта ти се възгордя, сърцето ти от щеславието си ти погуби мъдростта си. Затова аз ще те сваля на земи, ще те предам на позор пред царете. С многото си беззакония в неправдата твоя, неправедната твоя търговия, ти оскверни твоите светилища. И аз ще извлека и сред тебе огън, който ще ти погълне. И аз ще те обърна в пепел на земята, пред очите на всички, които те видят. Всички, които те знаеха между народите, ще се слисат за тебе, ти ще станеш за ужас и няма да те има навеки. Това ще стане и е станало с Тирския цар, това ще стане и с херовима Сатанаел. Няма да го има, ще стане на пепел. Днес има много такива като Тирския цар, които са богати, величаят себе си, строят дворци. Когато внука на сестра ми беше на около 7-8 години, той повярва в Бога, започна да се моли и се молял: Господи, аз на кое стъпало съм? И сънувал, че некъде при университета среща Господ Исус Христос и го пита: Господи, аз на кое стъпало съм? И той му отговорил: на първото, на първото, не си на последно. Обаче видял, че се строи нещо. И той попитал: Господи, какво се строи, какво строят тия хора? Тия хора строят дворци. Крадат от държавата и си правят дворци. И не знаят, че за тия кражби ще се озоват в ада. Ще се озоват в ада. На едно 7 годишно дете Бог се открил и казал: ето, ти също ще отидеш в... Той сега е в... Нали, Йоар,
ще печелиш пари, ама внимавай да не се засилиш и да крадеш и да правиш дворци. Тия, които сега строят дворци, ще се събудят в ада. Защо? Защото ограбиха държавата. Ограбиха държавата и си направиха дворци. Най-големия враг на човека, който дявола употребява, това е сексуалния нагон. За който ние сега чуваме по проповедите на Благовест Белев, че това е най-голямото благословение за човека. Секса е най-голямото благословение за човека. Тие пастери са забравили гибелта на първия свят, забравили са Содом и Гомор, забравили са и всичките тия други неща, които Господ говори в Библията и затова ще им ги припомня. И видя Господ Бог, че развратът между човеците на земята е голям и че всичките им сърдечни мисли и помисли бяха зло във всяко време. И разкая се Господ, задето беше сдал човека на земята и се огорчи в сърцето си и рече Господ, ще изтребя от лицето на земята човеци. И какво направи? И изтреби. Защо ги изтреби? Защото бяха се развратили. Беха се развратили. Сега развратили ли са? Ако има тук по-стари, не става. Имало ли е гей паради, ти като беше? Ами нямаше такива простоти. Гей паради. Кво е това? И развратници. Сега ще молиме, Юли се обади за едно момче, което му е дал мисля, че е мирен договор и книгата Големите заблуди, той се е присмял, фалил ги, нали, отказал се, не ги е приел, обаче сега в момента е болен от тая, може би, коронавирус с голямо възпаление на белия дроб. И има опасност, много е зле, много е зле и сега той между другото изповядал, че е бил и обратен, хомосексуалист. Ама това е добре, че го изповяда, че но дай Боже да се покая. Господ иска да се покая тия човеки. Това е за първия свят. А в Содом и Гомор какво казва Господ? Какво каза Господ на Аврам? И рече Господ, голям е поплакът против Содом и Гомор. И грехът им е твърде тежък. Тогава Господ изля върху Содом и Гомора като дъжд, жопел и огън, от Господа от небето и съсипа тия градове и цялата околност и всички жители на тия градове загина. Един се спаси. Кой? Лот. Апостол Павел ни съобщава, кои са се спасили. Апостол Петър пише във втората глава. Защото ако Бог не пощади съгрешилите ангели, но като ги сгромоляса в ада и ги свърза с веригите на мрака, предаде ги да бъдат пазени за съд и ако не пощади първия свят, но когато нанесе потоп върху света на нечестивците, запази осмочленната челят на Ноя, проповедника на правдата. И ако градовете Содомски и Гоморски осъди на разорение и превърна в пепел, да ги постави за пример на бъдещите нечестивци, а избави праведния Лот, който се измъчваше от безпътното поведение на беззаконниците, защото той е праведник, като живееше между тях, всеки дневно измъчваше праведната си душа поради беззаконните дела, които гледаше и слушаше. То Господ знае как да избавя благочестивите от напасти, а на неправедниците да държи в мъки за съдния ден. И най-вече ония, които вървят против плътта и нейните гнусни походи, презират началниците, дръзки са, надменни са и не се страхуват да хулят властта. Не се страхуват да хулят властта. Надменни са. И какво са грешиха тия? Дойдоха ангелите, и се събраха мъжете, млади и стари, и искаме да ги познаеме. Как ще ги познаете? Като духнаха върху тях и ги ослепиха. Развратници,
Ама ние трябва да ги почитаме тия хора, те така се раждат. Не е верно. Не се раждат. Това е лъжа. Не е верно. Не се раждат така. Раждат се така, ако бащата и майката са ви са вършили содомии и содомски грехове, които се вършат. И аз съм свидетел на много обладани момчета, момичета, студенти, които пред мен са изповядали, че са вършали содомии в студентски град. Масов, групов, секс. И после, оле, какво става? И става, защото те нападат, това са демони, бесове, сексуални бесове. И затова трябва да внимаваме на живота си, но Бог е много милостив. Нали, аз само ще ви припомня два случая, имаше една стара стоянка, разболя се от рак. Аз отивам при нея и викам, кажи какво си съгрешила, какво те мъчи. И тя казва, нищо не съм съгрешил. Не помна да съм извършил какъвто и да е грях. И аз се наведах над нея така тихичко и викам, колко аборта имаш? Еми 7 или 8. Убила е 7 деца и казва, не съм извършила грех. Но Бог е изцели. Тя си продаде апартамента и се пресели в някакво село, само, къде беше там, Пазарджишко. Една сестра беше болна от рак, покани ме от тях на гости, беше налепила по стените петолъчки, викам, свали ти петолъчки, винаги ги маха и това е символ на магиосницата Иштар. Нали, от Библията знаеме, нали, Иштар е жената на Нимрод, който бил умрел и душата му отишла на слънцето и от слънцето пратило пет лъче и се образувала тая петолъчка и тя с тая петолъчка прави магии и тая петолъчка побеждава враговете. И сега виждаме петолъчки и на Европейския съюз, и червени, и жълти, и на турско знаме, и сега Цветан Цветанов ще направи нова партия, той път с синя петолъчка, все с петолъчки. Не ги внасяйте петолъчките в домовете си и свърлете ги от домовете си. Това е магьоснически символ. Другия случай е, нали, точно тази жена с петолъчките, очисти петолъчките, беше болна от рак на гениталите с разсейки по вътрешните органи. И аз си казах да излезе дъщеря, искам да те попитам няколко въпроси. Това прави ли? Правих това, прави, прави. Колко аборта имаш? 11. Бог е изцелил от рак и тя е жива и здрава и сега. Признаваш си греха и Господ те освободи. Но да знаеш, че не е невинно, нещо невинно. Като бех в командировка в Одеса, ходих там да оправям някакви електрокари, мотокари, отидах в един колхоз, един електрокар, вика, не работи, бе, не иска да работи, ето, включи ми го, не ще да викам, я да видим, погледнах аз, ма как ще работи, бе, батерията е суха, бе. Батерията ви е суха, що не сте заредили батерията? И как да я заредим? Ето тук имате тук изправител, ще си купите сярна киселина, ще я разредите, пише доколко там гъстота, ще я зареждате, ще разреждате. И той е председател на колхоза, ще я разреждаме, ще я зареждам. Ще седи една година тук и ще го бракувам. Ма що ще го бъркувате, бе? Може да си работи с него, да дигате на ръце и да седи там. И така, като се прибирах от този колхоз, един младеж ме заговори и казва, аз съм твоята сянка. Аз съм праден от службите да те следа. Поехте на Унгени. Знам цялата ти програма, къде ще ходиш в Одеса, ти ще се върнеш със самолет, ще отидеш в Москва за 2-3 дни, аз съм с теб. Но внимавай да не ме предадеш, защото ще ме ликвидират. Не знам защо Господ му е казал да внимава на живота си,
защото ме следат братушки. Прибирам се в хотела, обажда ми се, звъни ми телефона в хотела, кой ще ме търси тук, кой ме познава, обажда се една жена, Наташа. Аз съм еди коя си, може ли да се видиме, да се срещнем, да се запознаеме. Викам, семейна ли си? Да, викам. Мой муж вика на Далнава плавания. Викам, не може. Защо? Защото викам, Сталин е издал указ, декрет ли беше, не, на руски беше приказ. Сталин е издал приказ жените на мъжете, които са и в Дални и в плавания, ако отидат при други мъже, да ги арестуват и да ги пратят, викам, в Сибир, при белите мечки. Затова мирува и та. Хи-хи-хи-хи-ха-ха-ха. Какво беше това предупреждение? Каква е тая Наташа? Тя е пратена от службите. Да се запознаеме, ама заповядай, аз съм самотна, аз съм сама. Благодаря на този брат, наистина брат, руснак, който е работил към службите и ми казва, а той рискува себе си, за да ме предупреди, да внимавам къде ходи и какво права. И така има хора, за които аз вярвам, ако устоя, както казва и Дуайт Мунди, ще се учуда от три неща. Първото е, че ще съм в небето при Исус. И той цял живот проповядва, хиляди милиони са повярвали и той казва, ще очуда, ако съм там. Това и аз ще се очуда, защото ние не имаме представа това, което апостол Павел говори. Око не е видял, око не е чул. На ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които обичат Бога, които обичат Господ. И така, ако се окажа при Исус и каже, имаше някой, ангелите казаха, имаше някой близък тук на Лот, нали, някой зет, някой роднина, да може да ги изведем всичките ти близки. И ако Господ ми каже, имаше някой приятели там на земята, ще ми кажа, да, Господи. Един руснак ми каза в Одеса, че ме следи, да внимава, да ме запази, да не ме пленат службите и да не ми правят някой капан службите с някоя проститутка или нещо друго. Моля те, той е човек, да му покажеш милост. Другият човек е една сестра, ме спря на халите и каза, брат Петър, знам, че Бог те употребява, не се доверяй на мъжа ми, всеки ден идват от службите, разпитват го кой в църквата, какво е говорил, кой се е молил, кой кой е направил, не се доверял, не му казва нищо. Другия пътувам в трамвая към гарата, един брат се качва там на една спирка, видя ме и вика, слизай с мене да отидем им да ти кажа нещо в градинката. Пази се от жена ми. Жена ми е много активна в църквата, но тя е служителка на Държавна сигурност. Да знаеш, че много скоро ще ме ликвидират. И може би много скоро, може би по-малко от месец, чух, че това е починал. И четвъртия, един брат дойде на вратата с звънна, не го познавам, може да влезна, да, заповядай. Брат Петър, идвам да ти предупреда, моята майка, информаторка на Държавна сигурност, моля ти се да се пазиш от нея. И аз си казах на нея директно, нали, боли на глада идваше, ти си информаторка, покай се, защото ще гориш в пада. Тя си изсмя, ха-ха-ха-ха. Глупости! Мъжът ме е информатор, аз не съм информатор. Обаче наскоро падна, като е слизала по стълбите на храм паметника Александър Невски, потроши се, не дойде вече, влезна в болница, умря и си отиде. Тия хора, кой ги накара да дойдат да ме предупреждават да се пазя от мъжа,
от жената, от майка му, да ме пази Господ. Разбира се, тия хора са се погрижили да ме предпазят, защото какво означава това? Обичали се Исус и тия неговите, които са негови служители. Другите обаче, които са ме предавали, аз им прощавам и ще кажа, Господи, всички, които са писали доноси против мен, моля те да им простиш и да ги освободиш от проклетиите. Имаше един Георги, идваше на Бачо Киро, един ден ме покани от тях на гости, живее в Мусогеница. Беше приготвил една вечера там, вика брат Петре, аз редовно те предавам. От държавна сигурност ми плащат по 40 лева на донос. По-късно това нещо го изнесаха, че са плащали по 20 и 40. Не са плащали по 30, да би доносниците да мислят, че са като Юда, 30 сребърника, но по 20 и по 40 лева. Вика моята слабост с жените. Аз си хода на църква, моля се на Бога, но това е моята слабост с жените, а жените искат да ги заведа на ресторан, да хапнем, да пинем и тогава да се предаваме на ласка и любов. И ми трябват пари. Пиша един донос против Петър Велев. Петър Велев говори това, на клепата вика, занеса го там и те видат 40 лева и аз оттам на ресторан. А по това време аз ви казах онзи ден, че моята първа заплата беше 46 лева, а той получава 40 лева за един донос. Разбирате? И въпреки това той, нали, призна, че е мюсюлманин, нали, Господ да му прости, аз му прощавам, дай Боже, не знам дали е жив, Господ да им прости на тия човеци, които се са занимавали с такива дейности. Сега, продължаваме да се молим за магиосници, за окултисти, онзи ден чиста на село и пак едно яйце там. Не може яйцето да отиде до печката, да възпалнете до печката. То, какво прави там това? Какво прави? Ходят, робят ги в гробищата, оскверняват ги и после ги пускат да не уморят. Не може да не уморите, не става, ето не умирам. Не знам колко яйца вече намерих на село. На портата има две такива дъски, едната е така, другата е така, нали? Така, косо и са наковани. И точно тук е мушнато едно яйце. И кой го служи там? Така да отворя порта, да падне там пред мен и аз да се оскърна и да умра. Еми не умирам. Вземах яйцето, удари го от двора и каза, дяволе, пази си там яйцето. Няма да стане, но ние трябва да се молиме. Защото правят пакости на християните. Кълнат, ето ходят по гробища, пърлят земя, взимат земя от гробовете, пърлят по домовете, да хората да са болни, да умират и те да се величаят, и те да командват. Няма да стане. Магиосници, и затова ще се молиме, нали, аз ви казах, че имаше там, докато бехме на Воля на Ливада, ми се каза, много хора ще усетат сърбежи по тялото, много силни сърбежи по главата, сърбежи по ръцете. Когато усетат този сърбеж, да застанат на молитва и да казват, в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядвам ти магиоснически душе, да се върнеш върху главата на това, който е изпратил. Да се върнеш върху главата на това, който е изпратил. Това съм чул, това ви казвам. И ние също трябва да го казвам. Всички магиоснически, зли, окултисти, сатанисти, бесовете обратно, върху тек. Ама не, нали те трябва да се спасат. Ние трябва да сме милостиви. Еми ние колко пъти ще им говорим да спрат. Да не се занимават с тия работа. Да спрат. Всека година на 30 октомври или ноември или беше там на тия на мъртвите, имат, нали, празнуват католиците, не? Ми се обаждаха и казват, ние сме от Перник. Брат Петре, жив ли си? Жив съм. А, ние мислим, човек си умрял.
Ама ние, вика, тука ти правим магия, вика, да умреш. Ема, вика, вие ми правите магия, ама гледайте да не ме изпреварите. И като казах, гледайте да не ме изпреварите, от тогава не са ми се обадили. И сигурно са ме изпреварили. Какво ще направиш на хората на този нали, ден на мъртвите? Еди, какво ще стане? Аз съм го казвал, но съжалявам за това, което ще ви разкажа. За моята стринка. Ние живеехме в до стадион Левски, квартал Левски, там до сухата река. Имахме къщичка, хубава, баща ми, с двор, две круши, две дюли, две череши, така беше насадил, хубав двор, с градина, с домати, краставици. Обаче зимно време баща ми ни командваше, нали, бил е военен и ни командва там, 8 часа искам да сте в леглото. Викам, е татко, къде 8 часа, сега има матч, бе, световно първенство в Бразилия или Мексико, не знам къде има световно. Остави телевизора, не, легайте да спите. 5 часа става, през зимата, очисти пътеката от къщата до улицата, обаче намира, че некой е влизал по пътеката и оставил някакви мърсоти на площадката. И той взима фаража, гребва ги, занася и в кофата за буклук и казва, кой каквото е наричал на главата му, ама вика силно да чуят комшиите. А не е знаел кой го е правил. И на един 9, на 8 септември, моята стринка, Пешо, искам да говоря с теб, викам, добре, стринке, утре е 9 септември, сега баща ми е дал нареждане тук да му закарам на село Дини, беше септември, 8 септември. Утре идвам у вас и говорим цел ден. Обаче сутринта баща ми казва, ще ходим на погребение, стринка ти е починал. И аз сънувам съм съдебна зала, тя е изправена на съд. И съдята я пита, какво знаеш от Библията? Много глави от Библията на Исус. Ами каже една, пета глава от Матея, блаженството, и почва да говори. Говори. И той каза, достатъчно. А сега кажи, какво зло си сторило? Разпространих една лъжа за една жена, че изневерява на мъжа си. Ти знаеш ли, че тази жена изневерява на мъж? Не, аз знаех, че тя не изневерява. А защо разпространи тази жена? Тая лъжа нарочно. И съдята каза, чухте ли? Като каза, чухте ли, дрехте и паднаха, тя се превърна на малко джудже. И каза на ангелите, изфърлете. За една лъжа разпространена, за една жена, че изневерява на мъж. Разбирате ли колко Господ държи на семейството, на чистотата на семейната чест? Но какво се оказва? Оказва се, че тя е жената, която ни е правила магия. И починаха. Първо мъжа и Чичо, след това големия син, след това малкия син, след това дъщерята и накрая тя остана сама. И тя искала да дойде да се изповяда и да ми каже, че е правила магии срещу нас, а ние сме живи, а те си отидах. А тя ми е стринка на Чичо ми, аз си ги обичах моите братовчеди и те ми обичаха, аз съм им помагал и те са ми помагали. И те са ми помагали, разбирате ли какво правите магиосници върху себе си, домовете си, чадата си и потомството? А ето ние, аз сме живи и здрави, сестра ми е на 91 година, аз съм на 86, ако съм жив и здрав, след 2-3 месеца навърша и почвам 87. Ние останахме живи, те си отидаха всички. Всички! Затова, ако има между нас такива или тия, които ме слушат, спрете, опомнете се, ще ви изтреби Господ. И не само ще ви изтреби, но отивате във вечния ад. Ето в Откровение е записано.
А там, в огненото езеро, са магиосници. Крадци, убийци, лъжци, които обичат лъжата и магиосници. Там. А те си мислят, и в България има училище за магиосници. В София има училище за магиосници. Последователи на Хари Потър. Огледайте си домовете. Да не бива в домовете ви да има некоя книга Хари Потър. Защото там магиите са истински. Там записаните магии са истински, те четат и правят магии от тая книга. Горко и на тая, каква беше, Ролинг. Горко и къде ще се пържи във ада. Ето ги идолите. Магиосници, сатанисти. Сатанисти. И така да бягаме за живота си и ако разберем, че некой е магиосник, един-два пъти го предупредавам и се отклоняваме от него. Бягайте, спасявайте душите си и домовете си. Сега ще се молиме, тук има един списък. Бог да го благослови. Брата ми се обади за тия. Нуждая се от вашата ходатайствена молитва. Имам здравословен проблем. Нужди по цялото тяло. Бог да ви благослови. Брата и сестри, моля за духовна подкрепа за семейството на сестра Богиня. Благодаря ви. Бог да ви благослови. Моля ви се за сестра Богиня, знаете, нали? Е, там некъде сядаше, там сядаше до колоната, на боли, нали, вада. Тя има две дъщери. Едната се казва Богиня, а другата Александра. И Александра има някакъв проблем. Ами Александра е била поклонничка на тия рок звездите или рап звездите и една вечер или през нощта е било, не знам, изведнъж пред нея застават тия рап звезди и започват нещо да я лъжат и тя решава да скочи от прозорец. И е скочила от втория етаж, много се оплашила и затова ви казвам, изхвърлете ги тия рап и рок звезди от домовете си. Това са сатанисти, разберете го. Не е нещо невинно. И сега, понеже мъжа и не е вярваш, той не може да разбере те хората, както сега. Тук е Ясен, тук ли? И пише по скайпа за тази това беше паникатаката, че това е някакво психическо заболяване. Нема психическо заболяване. Това е демон, който атакува хората. Дух на страх. Кога идва този дух на страх? Когато вършим окултни грехове. Ето ги идолите. Един голям идол, на който са се поклонили повече от 1,5 милиона по изчисление там на Държавна сигурност, е Ванга. Идол. Кланят и се и ходят там да спът на гроба и се натоварват с бесове и после идват да се молиме Бог да ги освобождава. Другия идол е втория най-велик българин. Имаше допитване по телевизията. Първият е Левски, втория е Петър Дънов. Идол Петър Дънов. И той говори, че какво се е преродил, инкарниран след 700 прераждани. Обаче Исус каза на Никодим, ако се народиш от воден, не може да влезнеш в небесното царство. Така че Петър Дънов 1000 пъти да се е прераждал, не може да влезе в небесното царство. Ако Никодим, нали, каза как може да влезе човек в утробата на майка си и да се роди втори път. Дори да може да влезе в утробата на майка си и пак да се роди, пак се роди плът. Нема да влезе в небесното царство. Небесното царство се влиза само ако се роди човек от вода и дух. Ако се роди от Бога. Иначе не може, не става.
За кои други ще се молиме, само ще ги повторя тук. Брате и сестри, молете се за мен, имам болно коляно, коксартроза на тазобедрената става, болка в лявото стъпало, дископатия и оголомена простата, както и за премахването на болките в бъбреците на майка ми. Брат в Господа Митко. Ще се молиме и за брат Митко. Молиме се за Калинка за пълно изцеление. Знаете, че тя беше болна от коронавирус. Много тежко го изживя за дъщеря и Славяна, за майка и Славка. Молиме се за сестрата и зети Димитър на сестра Виолета, сестра и... Тук ли е Виолет? Добре ли са? Добре са. Коронавирус, добре са. За всички брата и сестри, които са попаднали под този вирус, коронавирус, за Желязка от Варна, за дъщерята и пащера и Поли, за Мирослав и семейството му, за Петя и Северина от Пазарджик. Петя е с рак, Северина е с миома и синът на Северина, как се казваше, Калоян, теснена ноздра, Господ да промисли за изцелението. За съвършено изцеление на Димчо, за здравето и на Гергана и на целия му дом, за Кресамира от Левски Г, за Пепи и майка му Магдалена, за Таня и синовете и Стоян и Даниел, за Даниел от Варненско, за Гергин, който е между нас, за сестра Цветанка, за изцеление на Кости и Стави, за благословение на Николай, за Розалия и за Кристина, нема ги сега, молете се във вашите лични молитви за тия хора. За сестра Имела, за Мадлена, Николай, Деси и нейния и сина на Мадлена Никола, 12 годишен детска церебрална пареза. За Цветелина, снахата на сестра Ценка Дойнова за пълно изцеление. За Мариана и Теодора Незрящи, за Милена Пани Катака, Цветанка, Цветелина и Валентина, Боримира каза, че влиза в болница миналата събота, не знам какво става с нея, да се молиме за нея, за Петрана, друга Петя от Асеновград, изкривен гръбнак и пердета на очите, за 22 годишния Давид, който е изчезнал на 27 март. За Искра Тонева, доктор Тонева. За Пламен и Нева и дъщери, зето и внуци. За Йоана, 38 годишна, с бучка на гърдите. Недалко от Италия и семейството му. Майката и съпругата на брат в Господа, болна от коронавирус. Съпругата е болна от коронавирус, тежко състояние с инфекция на белия дроб. Така за брат Тодор в Испания, който е болен от брахоплемония. Не знаем дали е коронавирус. Господ се смили на тях и за всички останали, които сме тук на това място. За защита на Лили Петрова, за Галя Шевченко и Ченко, Емилия Тихова. Не, сестра Галя Шевченко, за Емилия Тихова, за брат Тодор Стругара. Нали знаете го брат Тодор Стругара? И не можах да го допиша. Господ да им помогне да им подели здрави сили и възможност да дойдат на съхолите. На нашите събрани. Добре. Имате думата за свидетелство, за нужда да представите. Аз съм брат Иван от Стара Загора. Да, добре. Взех миналия път този мирен договор с небето, което
искам, как да го кажа, то подписвали са, изповядвали са, не знам как да предходи, че прочетал го. Искам да участвам. Чакай, не те разбрах. Мирният договор? Да. Това не се разбирах, да. А, добре, добре. После, като свършим, да. Обаче имаме нужда. Преди да се молим, ще го направим пак. Казвай, имам силни болки в бъбреците и не съм ходил по малка нужда от два дена. Става нещо с мене. Ще останеш да сме края, да се помолим отделно за вас. А Динка, за краката. Да, за мен един брат ми се обади по телефона да се моля за една сестра, която е болна от рак. Бог я изцели, после иска да бъде да. Да, добре, добре. Друг има ли? Надо. А изписаха ми някакви лекарства там за лечение на черния дроб. Да, обаче това лекарство ми вдигна толкова много за врата 24. Ми веднага се обажда и на докторката. Веднага. На мене ми даде некво лекарство кардиолога за сърцето или за какво беше. И аз почна да го взимам редовно и кръвта ми, това кръвното пъркна на 200. Обаждам се на моята лична лекар и вика, веднага го спира и го хвърли. И аз го хвърлих. Има лекарства, които ние по-миналия път говорихме, нали Библията пише, не всичко е полезно за всички, но изпитвай какво е полезно за теб и го взимай. Което е вредно, не го взимай. За един човек сладкото е вредно, за друг е полезно. За един соленото е полезно, за друг е вредно. Всеки да изпитва кое е вредно за него и да не го употребява. Ето казва и моята лекарка, веднага го спира и го хвърли това лекарство. А той считаше, че това лекарство ще ме оправи, ще се оправи всичко. И така е сега, пак ми повтарам, понеже ми пише там Ясен, нали, той чете по интернет за тия коронавирус, за тия други, какво беше, паник атаките, че това е психично разстройство, че това е така, това са мнение на психолози, които самите те не могат да се оправят и не могат да бъдат изцелени. Когато един брат Цецо, сам си го направи, казали му там в Пирогов, напиши, че си болен от това, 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 за да може да ти направим едно основно изследване в Пирогов. И той написал и там лекаря, който пише анамнеза ли се казва, завъртял листа, написал и вика, подпиши си тук. И вика, момента, когато се подписах, всички тия болести дойдоха върху него. Всички тия болести, дето ги писах, вика, дойдоха върху него. И почна нещо там с психиката, аз отидах от тях да го видя, дошъл един психиатър, той му говори, но психиатъра имаше тихове, такъв, той вика, бе, Цесо, не вижда, че докторът е по-зле от тебе, бе. Абе, докторът е много по-зле от тебе, остави го този доктор. Хващай се, после молитва и това е спасението. И затова не се съгласявайте да правите такива декларации, имам това, имам онова. Това особено обичат старите баби, да кажа, аз имам това, имам онова, колко много страда един, колко болести си ги наговори. Другото нещо е, че българите много обичаме да кажа, умирам, умирам, умирам. Имах едни квартиранти мексиканци и те дойдоха и викат, нали, абе, Питър ми вика, абе, Питър, абе, вие българите много умирате, бе. Викаме, ме умираме, защото сме сиромашка държава и много море. Абе не бе, не това бе, искам да ви кажа, много говорите, че умирате. Умирам от чеф, умирам от радост, умирам, абе не стигате умирали, викаме. Абе радвайте се на живота, бе, не дайте да умирате. Като го кажеш това, умирам, тая дума има сила. Оле не умирам, оле не умирам. В Долу Камарци, аз съм слушал един случай, че един човек ходил по улиците и вика, едно, две, три обесих. Абе стига си плаща хората, бе обег, и накрая вика се обесих. Накрая се обесих. Едно, две, три обесих. Затова нека да внимаваме какво изповядваме. Ами, когато имаме проблем, ще кажем, нали, имам проблеми, но слава на Бога, благодаря на Бога, че съм на крак.
Ето тук стоя пред вас, на крак съм. Макар че от време на време краката ме болят. Но Господ ми показва някои работи, че ще се махнат тия. Па и какво да кажем сега? Не може да сме вечни. Нали, аз не съм тръгнал да си отивам на 86 години, не съм малко. И стоя тук пред вас и сега като застанем на молитва и като почнем да се молим един час, ако се молим, и аз ви наблюдавам, че един по един почвате да седате, нали? А аз продължавам да стоя на молитва. Благодаря на Бога. Господ ми дава тия сили. Нали? От Него са. Той дава сили. От Него са силите. Ама ние трябва да ги искаме. И пак ви казвам, молеми се, молете се и връзвайте тия бесове, тия магиотнически духове от домовете си, падете ги и ги пращайте на главите на магиотни, за да могат да се покаят. Те няма да се покаят. Те ще се събудат в ада тия магиотни. Господ да ги смъмре. Амин. И така, нали, да се молиме, така ми се внушава да се молиме за тия бъркоти в България, в Беларус, защото в Беларус Господ ми припомни, бехме с едни момчета, братя в Виена на конференция и те разказаха, че там е, ние си говориме за гонене на християни. Вика, ако намерят в Беларус, намерят Библия, заминаваш, направо заминаваш за Сибир. Ако ти намерят Библия в дома. Библия има право само пастира да има Библия. Само пастира на църквата има право да има Библия. Да се молим за тия братия, не е само там. Знаете какво става по Китай, знаете в Северна Корея. Ако погледнеш към небето, айде, прибирате, защото мислят, че се молиш на Бога. В Сомалия, в... Аз мисля, че египтяните са мюсулмани. Като отидах в Египет, се очудих, че има толкова много евангелски, православни, католически църкви в Кайро. Ходих на църква, в евангелска църква на Цветница. Нали, тук в България, в евангелска църква, но с огромни такива цели пъртове от... не с върба, а от какво беше? Палмови клони. И той е палмов клон, го носи дома, заведен, поканени, служи на масата палмовия клон. Днеска е Цветница, Исус е влезнал в Йерусалим, ход Господен и така. Молиме се, обаче брата, който ни покани, вика, съжалявам, ще дева да излеза малко да изпуша една цигара. Ама дай да се молиме за тебе, как ще пуши цигари, бе? Къв християници и ти? Бог не ни е направил. Ако трябваше да пушим цигари, ще да ни сложи комин на главата да излиза дима нагоре. Еми, какво да правя, не мога да се откажа от цигари. Майер се казваше, ето сега се сещам. Дали е жив, Бог да го помилва, Бог да го благослови. Евангелски християни, арабин. И навсекъде по света има наши брати и сестри да се молим за тези, които са в отеснение, които ги гонят, които ги преследват. Да се молим и за България да има мир. Аз имам увереност, че тия юрнтии, които се дигат, нищо няма да стане, всичко ще бъде мирно, плашат хората, ще стане гражданска война, а сега тия ще излезат, ще почнат да се бият, нищо няма да стане. Ще се окротат и ще си... Нема да стане това, което искат. Защо? Защото ето тук ние четахме, дръзки са, дръзки, нахални и хулят властта. Не може да се хули властта. Бог е допуснал. Бог е допуснал този президент и този министър-председател и он е там министър на МВР. Допуснал е те да бъдат. Не може да ги сменим. Ама ние искаме, ние много работи искаме. Ама не всичко ни се дава. Ще ни се даде това, което заслужаваме. Това, което заслужаваме, това ще ни даде Господ. Или по милост, ако се молиме. Молете се за управници. Молете се Господ да ги вразумява, да не стават за режими, за смех и да стават
да настроят народа един срещу друг, да се караме и да се биеме ние. Един е на тая страна, он е на другата. И така, имайте мир и да се молиме за мир в домовете, мир в църквите. И тоя коронавирус да ни опази Господ нас, домовете ни, църквите ни, народа ни. И защо е допуснато, не знам. Не знам, но се съмнявам, нали, аз се съмнявам за това, което става, защото бех на село, полегнал съм си там и гледам, айде, тия почнаха отгоре да шарат. От единия край на хоризонта до другия. Пушат отгоре самолети. И какво пише там в интернет, какво пушат? И свърлят кобалт, и свърлят аломин, и свърлят и троват България. А, не, не, това са такива метеорологични. Глупости са метеорологичните, пуска на 5 метра зад самолета. А той от единия край до другия, пушите. И потърсете в интернет, че видите какво фърлят. Това са същите, които ги хванаха с боклуците в България. А ония отгоре ги сипат. Ония ги сипат отгоре. И в интернет пише какво фърлят. Отровите от самолетите, от самолетните там заводи, където остава праха, всичко това, сигурно взимат луди пари нашите, за да ни пуснат този дим отгоре. И ние гълтаме кобалт, гълтаме алуминий. И въпреки това сме живи и здрави. Нали? Слава на Бога! Сега откриха пестициди и всеки други отрови. Ами ето и пестицидите. Питам го агронома долу Хамарци. Абе, вие тук, понеже чувам по телевизията, че ловят тук, там и го питаме. Вие тук в долу Хамарци имате ли ДДТ? И имаме ви. Какво правите? И във пръска ми картофите против колорадския върх. Ама нали е отровен бе, много отровен. Хората казаха, че е страшно, как се казва за такова, раково. Канцерогенен. Канцерогенен. И какво направим бе, Пешо? Склада вика е пълен. Какво да го правим? Ама ще го заровите никъде, ще го скриете и склада е пълен. Склада е пълен. Това е то и две за рамо да... Ама, вика, картофи, вика, не са, те не са за селото, вика, те са за пазара. Но там на пазара, нали, ще ги ядат деца, бе, ще ги знам, майка си купи картофи и мисли, че те са чисти. А вие, пръскате, бръмбарите да гоните. И тия сега много модерни има, много такива отрови срещу колорадския бърбар, но те пак са на тая основа. Пак отрови. Мога Господ да ни пази. На тебе ти вика, един там от Камарци вика. А брат Петър, на тебе ти е лесно вика, защото тебе са те тровили и са те подготвили вика за разузнавач. И са ти вкарали отрова в организма, за да може твой организъм вика да свикне с отровата. А като видиш там те пратят вика разузнавач някъде в чужбина и те отроват уния, тяхната отрова да не може да действа. И сега твой организъм си е произвел антитела и като ти пратят отрова и отровата вика не действа. Нали, Царство Небесно, твоя бай Любо, може и така да е. Може и така да е. По този начин пък ти получаваме имунитет срещу отровите и така. Добре. Изправяме се и се молим. Искате ли да направим отричане? Да. Всеки път трябва да го правим. И дома си го правете. И има си значение. С пълно съзнание. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра. Идвам пред Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно.
Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеки. На всички човеки. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам. Господи, аз обичам и почитам. Моите родители. Моите родители. И всички мои роднини. И всички мои роднини. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи, моля те, проклятието. Унищожи, моля те, проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото аз вярвам. Защото аз вярвам. Че ти като умре на дървото на кръста. Че ти като умре на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Понеже е писано. Понеже е писано. Проклет, който виси на дърво. Проклет, който виси на дърво. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничества. Магьосничества. Заклевания. Заклевания. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. И замени ги с благословения. И замени ги с благословения. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И да гледам славата. И да гледам славата. Която ти е била дадена. Която ти е била дадена. Преди свет да съществува. Преди свет да съществува. Затова те приех. Затова те приех. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. За мой личен Освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи ми, освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. От всякакви натрапчиви мисли. От всякакви натрапчиви мисли. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Като се съединявам с Божия дух. Като се съединявам с Божия дух. И тялото Христово. И тялото Христово. Църквата. Църквата. В името на Отца, Сина и Святия Дух. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Всички болесни. Всички болесни. Зли. Зли. Магьоснически. Магьоснически. Сатанински. Сатанински. Окултни. Окултни. Духове. Духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми.
Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. И се върнете. И се върнете. Върху главите на магьосниците. Върху главите на магьосниците. И на сатанистите. И на сатанистите. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Сега аз ще се моля. Господи, молиме Те за тия души, които прочетах. Молиме Те, Господи, за сестра Динка, която е болна от рак. Молим Те да унищожиш демона на рака и тази сестра да бъде изцелена. Молиме Те за сестра Гинка, която другата Гинка, която има проблеми с краката, болки в краката, изцели краката й, умилва я. Молиме Те за духовна подкрепа на семейството на сестра Богина. Милост, Господи, милост за Александра, изцели това момиче, изцели сестра Богина, докосни се до мъжа и Александър, спаси целия дом. Молиме Те, Господи, не знаем кой е дал тая бележка, дали е мъж и жена, има много здравословни проблеми, разреши проблемите в тялото му и цари го. Молиме Те сега за брат Митко и цари коляното му. И цари премахни коксартрозата от тазо бедрената става. Премахни болката от лявото стъпало. И цари го от дископатията. И нормализирай простатата. Молиме Те също така за изцелението и премахвай болките в бъбреците на неговата майка. Моли се за брат Митко. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Лили Петрова, Господи, цари и защития. Молиме Те за Галя Шевченко, защития от болесни зли духове, за Емилия Тихова. Молиме Те и за брат Тодор Стругара, изцери го и помилвай го да го видим между нас. Благодариме Ти за подобрението на Калинка от коронавирус, е почти изцерена, дай съвършено изцерение. Изцери майка й. Благодариме Ти на Калинка, че кръвта се е подобрила. Благодариме Ти за сестрата и зета на сестра Виолета от Благоевград. Моля Те за съвършено изцерение от коронавируса. Молиме Те за всички брати и сестри, които са заразени с този коронавирус. Изцери ги и защити ги. Изцери Желязка от Варна, смили се и премахни болките й. Молиме Те и за Поля и дечицата й, Господи, изоставена от мъжа и той избягал в Испания и не се обажда. Молиме Те за брат Мирослав, който се съгласи да отиде на химиотерапия и сега болките са се усилили, но ние Те молиме Ти да ги спреш, или ако това е реакция, да бъде за благословение и за изцерение на духа, душата и тялото му. Господи, помилвай брат Мирослав и изцери го. Милост за Петя от Пазарджик, изгори раковото образование. Милост за Северина дъщеря, изгори миомата. Господи, да стане на пепел тая миома. Молиме Те за съвършено изцеление на брат Димчо, никакви атаки повече. Бронирай го срещу силите на тъмнината, срещу магьосници, срещу сатанисти. Бронирай го с броните на Святия Дух, благослови. Гергана, благослови. Ваня, благослови. Димитър и Красимир и целият дом на Гергана. Молиме Те за сестра Красимира от Левски Га, доколко разбрах, е влезнала в болница. Бъди с нея, пази и помагай. Молиме Те за брат Пепи, който е в тежко състояние.
Господи, смили се над брат Пепи, смили се над майка му Магдалена. Мило за сестрата Ана и синовете и Стоян и Даниел. Благодариме ти, че Даниел се отказал от алкохола и ти си го освободил. Молиме ти за Даниел от Варненско, за съвършено и целено освободение от всякакъв нечист дух. Молиме ти за Гергин, освободи го от всяко робство. На какъвто и да е, какъвто и проблем да имат. Молиме те за сестра Цветанка и цари костите, ставите и кожата по тялото й и цария от псориазиса. Милост, Господи, за Николай, за пълно победа в живота му и ти вземи съдбата му в Твои ръце. Молиме те за Розалия и Кристина. Освободи Кристина от този дявол, който я разиграва. Милост за Елия. И цари щитовидната жлеза. И цари Антонио, пази Теодор. Молиме те за Имела. И цари ръката и краката. Молиме те за Мадлена. За съпруга и Николай, за дъщера и Деси и най-вече за сина и Никола, 12 годишен болен от детска церебрална парализа. Дяволе, душе на детска церебрална парализа, в името на Исус напусни тялото на Никола. Вън от тялото му, вън от душата му, вън от мислите му. Иди там, където Бог е определил място за теб. Господи, молиме те за сестра Цветелина, за баща и майка и сестра и. Молиме те, Господи, за другата Цветелина, която е снаха на Цецка Дойнова и цария от бронхоплемонията. Молиме те за Мариана, незряща, и баба й, и цари баба й, Господи, милост за Теодора незряща, за майка й, която е без работа, и за баща й, помилвай ги и привлечи ги към себе си. Милост за Милена, Господи, поставила й с диагноза паник, атака. Ако има отравяне, Господи, откри да вземе мерки и да бъде изцерена. За съжаление, нито съпруга и нито роднините й вярват, но тя е вярваща. Смили се над нея, Господи. Молиме те за Цветелина и Валентина и цари ги. И цари колената на Валентина да може да ходи. Молиме те за сестра Боремира, която е влезнала в болница миналата събота. Не знам какво е станало с нея, но те молиме и цария. Промисли за Кристиян и за Светозар, пази ги да не бъдат завлечени в света и да погинат душите им. Милост за Петрана от Асенов град. Изцери изкривения гръбнак и премахни пердетата. Молиме те за Давид, Господи, откри го къде се намира. Милост за Искра Тонева, за пълно изцерение и за защита. Милост за Калоян, това момченце, Господи, изцери ноздрите му да може да диша спокойно. Милост за брат Пламен и Нева, дъщерите им, зетовете и внуците им. Милост, Господи, за Йоанна. Благослови нея и Кирил. Милост за още една Йоанна на 38 години, която има бучки на гърдите. Стопи тези бучки, душе святи, да станат на прах и пепел. Милост за Недялко и децата му в Италия. Милост за майката и съпругата на брат в Господа, които са болни от коронавирус. Съпругата му е в много тежко състояние с инфекция на белия дроб. Изцери белия дроб. Умърти коронавируса в тялото на тая жена. Господи, помилвай я. Слава да бъде на името ти. Милост за брат Тодор в Италия, който е с бронхопневмония. Не се знае дали не е коронавирус, но каквото и да е, изцери го, Господи, от бронхопневмонията.
Ето аз съм свидетел и съм запомнил мой съученик, мой втори братовчет, починал брохоплемония, със страшни мъки. Запомнил съм всичко това. Моля ти за Тодор, не допускай, макар че е далече от тук в Испания, ти си Бог отблизо, Бог отдалече. Докосни го и цари го. Благослови го, Господи, да бъде жив и здрав. Молиме те, Господи, за ония, които са без работа, благослови ги, помилвай ги да си намерят работа. За ония, които искат да се омъжат, оженят, да се намерят другари, молиме те за Ели, която е, баща е починал, в Германия е самотна, сама е, смили се за нея. Молиме те за тия, които са без работа и нямат пари за храна, за градски транспорт. Промисли, Господи, промисли за безработните, за гладните, за сираците, за вдовиците, за странниците. Молиме те, Господи, смили си за тях. Молиме ти за децата, Господи, ето ще започнат скоро училище. Пази децата на България. Придружавай ги в учебните стаи, в класните стаи. Бронирай ги срещу силите на тъмнината. Бронирай ги срещу духовните сили на мрака, но също така и срещу вирусите. Опази ги, Господи. Благослови учителите и ги пази. Благослови лекарите, Господи, по болниците. Моля те, изобличи ония лекари, които са алчни за гнусни печалби. Молиме ти за сестра Катя, на която са изземали 17 000. Нито я оперират, нито я лекуват. Тия доктори да се покаят. И тя е вдовица, Господи. А ето ние прочетахме, ти си справедлив съдя над сираци и вдовици и въздаваш на ония, които притесняват сираците и вдовиците. Тия доктори ги докарай до покаяние. Изцери тялото ви. Изцери и унищожи раковите образование в гениталите и в дебелото черво. Изгори ти ракови образование и тя да бъде здрава. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за всеки един от нас сега. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. Милост, Господи, моля те, Душе Святи, с Твоето огнено присъствие, с Твоята сила, очиствай ни от всяка болка, от всяко страдание. Изцерявай главите ни, премахвай главоболия. Изцерявай ушите ни, изцерявай очите ни, изцерявай гърлата ни, изцерявай ноздрите ни, изцерявай трахеи, изцерявай хранопроводи, изцерявай щитовидни жлези, изцерявай панкреаси, изцерявай захарни болести, изцерявай стомаси, изцерявай премахвай язви, кастрити, колити, изцерявай кости и стави, премахвай коксартрози. Молиме те, Господи, изцерявай уния, които са атакувани, притеснявани от нечисти. Нечисти духове, от магиоснически духове. Развържи ги, освободи ги, изцери ги, пусни ги на свобода. Моля те, изцери и опази ония, които са атакувани от блуднически демони и бесове, от сексуални бесове. Бронирай ги, защити ги, опази ги, Господи. Слава да бъде на името ти, алилуя. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай душевни заболявания. Молиме ти за нашите брати и сестри, които не са между нас, там където са, посети ги, благослови ги и цели ги. Изцерявай от шизофрения. Изцерявай от дух на лудост. Да напусне телата на братята и сестрите, на децата им и внуците им, да бъдат освободени. Слава да бъде на името ти. Алилуя!
Алелуја! Алелуја! Слава да бъде на името ти, Господи! Молиме те, упази домовете ни, бронирай домовете ни срещу тъмните сили. Връзвай нечестивите духове и ги изпращай да бъдат пазени за деня на страшния съд, които идват за такова да съблазняват и изкушават християните. Господи, упази България от катастрофални земетресения, наводнения, междуусобици, бури, наводнения, слава да бъде на името ти. Молиме те, пази нашите сънародници, където и да са по целия свят. Пази ги и помагай им ти, казваш Господи, че си с странниците, за да им даваш хляб и облекло и да се грижиш за тях. Слава да бъде на името ти. Молиме ти сега за сестра Хавина в Англия, помогни да си намери подходяща работа за нея, най-подходящата. Благослови също брат Петко, майка му, баща му и сестра му в Англия. Благослови Никола и Росица в Чехия, синовете им, снахите и внуците им. Молиме те за всички наши брати и сестри, знайни и незнайни, които ни слушат, защото знаеме, че има много, които слушат нашите предавания. Молете, когато се молят заедно с нас, макар ние да сме тук, а те там далече през океана, докосвай ги, изпълвай ги със силата си, царявай ги, благославяй ги, пази ги, слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи. Молиме те за брат Христо, за брат Димитър Количев и семейството му, за брат Панчо, за сестра Цецка, за сестра Динка, за Лора и майка й, за сестра Иванка, за Ради, за сестра Теодора и Павел. Молиме те, Господи, за брат Иво и семейството му. Молиме те, Господи, за Виолета и за съпруга и семейството й. Молиме те за сестра Снежана, за двете и дъщери и за внучето й. Господи, благослови ги, зазети, помилвай ги, бъди с тях. Молиме те за сестра Верка, за Симеон и за другите й внуци, помилвай ги и благослови ги. Слава Тебе, благодариме Ти, Господи. Молиме те отново за Йордан, за Цветелина, за майка и за сестра и благослови ги, помилвай ги. Молиме те за сестра Мария, за Зарко, за дъщеря и за внучката и зети. Молиме те, Господи, за всички Твои люди, благодариме Ти. Благодариме Ти, Господи, молиме те за пастирите на тая църква. Молиме те за това помещение, освети го, Господи. Тук се събират наши брата и сестри, арменци. Благослови ги, помилвай ги, царявай ги, помагай. Господи, благославяй ги, защото за Тебе няма българин, няма арменец, турчин, китаец. Всички ние сме християни и сме от една и съща църква, Христовата църква, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ги въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята,
на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се везе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и изстрадан и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Святи, Господ, животворящия, който от Отца и Слата, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За Владимир, че е във болница. Господи, молиме Те за брат Владимир, който е във болница, изцери го, изведи го оттам. Благослови баща му Кирил, брат му Кирил и майка му и всички негови роднини. Молиме Те за брат Панталей, за неговия син Христо, опази го от света и опази го от хитростите на лукавия, пази и съпругата му Теменушка и всичките му роднини и за всички останали, които не ги споменахме тук на това място. Помилвай ги, благослови ги и цари ги, и цари този брат, и цари кръста му. Моля Те, цари бъбреците му да заработят. Слава да бъде на името Ти, Господи. Вярвам, и аз съм минал оттам, когато ме отровиха. На 24 часа урината ми беше 100 мл. Искаха да ме включват на хемодиализа, но Ти ми каза на сън: не се съгласявай, почвай да пиеш дистилирана вода. Моля Те, Господи, благослови този брат. Ето аз сега съм здрав и стоя пред Тебе. И Него го цари, цари бъбреците му, освободи го от отровите и цари го, слава да бъде името. И други болни, ако има, които са тук между нас, да докосни болните места с твоята невидима прободена ръка, да изтече сила за изцерение и те да бъдат изцерени за слава Божия. Поклон на святото Ти име. Амин. Така, може да седнете. Ако има видения откровения, то слава Божия да бъдат изповядани. Има тук една дрешка, ама след като минат точно помогат. Казвай, Росисто. На сестра богиня, там за нея и дома и виждам една стрелка, само стрелка, не е на пътен знак. Стрелка, сочеща надясно. Ами, при Бога, стрелката води към църквата и при Бога, но трябва да се молиме повече за нея, защото мъже и не иска да повярва, счита, че за съжаление той счита, че това не е причината, че тия рак и рап и рок музиканти не са виновни и така нататък, но не всеки е с достатъчно силна псих. Дано Господ да му даде мъдрост да разбере за какво става дума. За някакъв май беше брат, ако се лъжа, с много проблеми. Да, ето го, това е брат. Виждам пън като дръвник. Пън като дръвник се едно. Това е като дръжда на дърво.
един пън като дръвник, така може да се мисли. Ами нещо материално, това, което говорихме за сребролюбието, че е погубило много хора, погубило и много българи, защото заради парите ние си те хващаме за работа, която не ни е работа, тежка работа. Има хора, които са здрави и яки, могат да работят, миньори може да работят, хамали могат, но некои не могат да носят, не могат да носят големи тежести и си увреждат здравето. Други пък работят по 12, по 16 часа, за да може да вземат повече пари. И има такива, които работят пък по две смени, на две места, на едно место работи, на друго место работи, за да събере много пари. И като събере много пари, разболее си и после ги дава за лекарства и за лекар. И това е грешката. Да не би и той брат Митко ли се казва, нали, да се е преуморил от много работа и от много дигане на тежест. Като чета тази бележка, където аз давам за защита, там 3 сестри, един брат, той има още, не се сетихме. За защита, това е. Като тук ги четеше, така срещу мене, като една средно голяма, не руче река, пада в малък водопад. Вода така пада, като малък водопад срещу мен. Ами трябва да се измият с живата вода, да пият от тая вода, и тук Господ предлага, който е жаден, да дойде и да пие. И специално ти спомена за коронавируса, какви са причините и така нататък, и изход какъв е, обаче ти причините ги каза преди това. Гей, парада и разврат. А на една сестра се е дало, че причината е блудството. Ама аз трябваше да говоря, но нямаше време да говоря, защото бе кръгнала за черква на моя ден. И в това всъщност коронавирус каза, че ето да, от едния край на земята, други край на земята. Ами тук го кажи за тази жена, която е в много тежко състояние в Гърция или в Италия, ли? Нали, нейното състояние там на белия дроб е възпалена, ако е изневерявала на мъжа си да се покая. То, не знам дали изневерява, брат и дядо се обади от Италия, понеже няма скайпа и радио предай му за тези сестра от Ама ние ми сега, ние не я обвиняваме, ние казваме, ако е изневерял на мъжа си да се покая. Никога не обвиняваме, нали? Но понеже прочетах, че Господ каза, ще изтреби земята поради големия разврат. Това е причината, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Нечестиво, кой е нечестиво? Нечестие, лъжа, измама и нечестиви дела. Извратено, извратен секс, занимават се с гнусоти, не може гей паради Господ да ги търпи. И затова, нали, аз не съм поклонник на Путин, но това, което той е забранил в Русия гей паради, го поздравявам. Кой ще да е? Ако и Гитлер да е, забранява гей паради. Какво е това? Гей паради. Или па и да паради на убийци, паради на крадци, паради на лъжци. Ви паради. Ами, понеже всъщност това е мор, така се даде там на един от пастри, аз така мисля да е потвърждение всъщност, това пораза е мор. Във второто писи 7.13 много пъти се цитира по различни други повери, обаче сега тук се казва, че ако заключа небето и няма дъжд, ако заповядал на скакалци да изпоят земята, или напратя мор върху моя народ, не върху Цесар. Върху църквата, не върху света. И моят народ, 4-14, който се именува с моето име, се смири, едно, почне да се моли, две, да търси лицето ми, три, и се върне от лошите си пътища, четири, аз ще чуя от небето, ще проста греховете и ще изцеля земята му.
Това е обещание от Бога и Бог не може да обещае нищо и да не го изпълни. Ако никой християнин се опомни, свести си, мири си, мири се, защото много са навирили глави и издават наредби, заповядат на Господ какво да направи. Нали, чувате ги, аз говоря така, Господи, Твоето Слово е в опасност, ако Ти не ме изсериш, Твоето Слово е в опасност. Чува ли се какво говори Той? Духа го Господ и ще види как ще го изсери. Не може да се пазариш с живия Бог, с Твореца и Господаря на Вселената. Смиряваш се и казваш, виновен съм, като разбойника на кръста, заслужавам и по-големо наказание. Благодаря Ти, Господи, че малко си ме наказва, но Ти можеш да ме изцериш и се молиш. Обаче Бог казва, ако крадеш, спри да крадеш. Ако правиш далавери, спри. Спри с далаверите. Ако прелюбодействаш, спри. Кажи на комшейката, до тук съм с тебе, имам си семейство. Спри и тогава Бог ще те изцери. Ако стоиш в греха, няма да стане. Трябва да се изпълнат Неговите условия, не моите, Неговите. Каквото Той каже, това трябва да се изпълни. И затова говорим сега, нали, съжалявам за този брат, че е казал, че спасението, нали, и царението са безусловни. Нема безусловни спасение и царение. Няма, разберете. Условията може да са казани, ние не знаем, а те се хващат за този земи постелята си при Витезда. Ами това също е заповед. Ако той не беше си вземал постелята, не беше водица. Иди се умий в капалната Витезда. И ако той не беше отишъл да се умий, сега гледай, има филм има, ще преди да дойда, филма Исус. И Исус му казва, иди, намаза му с кълчица тук, очите, иди се умий. Той отиде при капалната, седи там, влезнал волата, суди, чуди се, чуди се. Накрая се наприска, уми се и прогледа. Ако не беше се умил, може да седи и да се потопи там, но да не се умие, няма да прогледа. А ние не знаеме, другия случай е гадаринец. Не се казва, че и гадаринец е искал да бъде изцерен. Или некой се е молил за него, но ние не знаем дали не се е молил. Той е имал родители, той е имал роднини. Как мислите сега, Криси и Молод не се ли моли на Бога? Майка и не се ли моли? Ние не знаеме, защото съдиме без да знаеме и казваме, той е комунист, той е никъв си. И аз ви казвам за един комунист, нали генерал имаше в Долно Камарци, и майка му, баба Радка, всеки празник с едно свече и две-три свещи отива на църква. И я питам, баба Радка, какво правиш бе, много често ходиш на църква. Ами сина ми фърчи из облаците, вика Господа го опази да не падне. Ние знаем, не се качва и на дърво без корен, но той се качил на дърво без корен и тя се моли ден и нощем за него. И ние се чудим, защото той нищо му не е. Ами не имаме нищо, защото майка му ден и нощем вика към него. И затова никому не може да съдим. Комунист ли е, седесар ли е, какъв ли е, баща му, майка му се моли за него. А ние, ай, той не е от нашите. И като не е от нашите, какво? Не, ние сме много важни, че сме ние най-важни. Затова, нето, четете тук, не съдете никого преди да е дошъл Божия съд, когато всичко ще излезне на видело. Всичко ще излезне на видело. Нищо не може да се скрие. Тие, дето мислят, че се крият. Сега и кълнат по църквите, кълнат. И си мислят, че никой не ги чува и не ги вижда. Чувате Господ, виждате. И затова имаш проблемите. Защото желая злото на другия. А кой каквото желая на другия, то се връща на главите. Добре, брат Христо, да не бавиме хора. Снехата на сестра Цветка. Цветка. Виждам, някаква част от верига, брат Петре, виждам. Част от верига, ма вързана ли? Ебе, това ти край да виждам къде са. Виждам част от верига, все едно е сложена като гердан тук. Бър, Петре, ето тук, тук, тук. Е така. Е така виждам тук. Да не се е вързала с някакво обещание. Некъв оброк да е дала пред Бога, да го изпълни. Кажи, кажи, да не си дала някакъв оброк пред Бога и докато не го изпълниш, няма да се оправиш.
защото Бог си изисква, нали, писано там, синко, не давай прибързан оброк, за да не разгневяваш ангел. Защото Божия ангел ще изиска оброк. Пак, моли се втори път за болни от коронавирус, от мора. Да. И не беше ясно, но ще го кажа. Нещо като гърне, като амфора се излива така, нещо като тиня се излива в нещо пак. Еми да се излие греха, да се изсипе нечистотата. Когато кажи Господи благославя учители, благослови или Господи благослови учителите на България. Да, учителите и учителите. Аз чувам така, не мога да благославям учители антихристи, които пречат на Христовото вероучение. Това го чувам. Еми, да ги благослови да се покаят и да почнат да помагат. Амин. И за Калина пак една свещ. Една голяма Калина. Голяма така, дебела свещ гори. Молитва. Щом гори, тя се моли си. И трябва да се моли, защото тя и даде Господ работа, тя е напусна и сега. Ама тя и предлага сега три работи и тя не знае къде да почне работа. Молитва вече. Нали, ние казахме, Коричев също каза, където и да отидеш, щом си с Господ, Бог ще благослови. И на тази работа, и на втората, и на трета. Вергинка, само че другата, която я болят краката. Да. Да. Младоженци виждам, не знам. Младоженци? Младоженци, да, облечени. Внуците там, тя отиде ли си ги? Не, тук съм. Внуците да не вземат да се женят сега един по един, да ви... Ако решат, какво да правиш, ще ги жениш. Так, човек спомена, който не му каза името с здравословни проблеми. Виждам част от клавиатурата на компютър, не знам. Да не би да... И да не седи много на компютъра и да има проблеми. Исках да ви кажа нещо. Не помня кое село беше. Един кмет беше хванал крадец или някакъв престъпник. И го беше вързал от белезниците за стълб ли какво, за дърво ли, и беше написал крадец на площада. И всички, които минаваха, го виждаха. И това е вид на зидание, така че... Ами така беше преди 9 септември. Като хванат някой, че е откраднал нещо, вързват му го на врата и го прекарват през селото, да го види цялото село. Не, аз съм питал мои роднини там близки, имаше ли крадци в селото, имаше само едно семейство. И ако нещо изчезне, кмета отива да го търси там. Едно семейство крадеха. И те беха майче от друго село са дошли. А бехме с брат Димчо в Чехия, на едни българи, нали, ма дали са били българи, не... Майче роми са били. Роми, да. Им дават пари 20 000 евро да си направят къща, да си направят там и ниви, и обори, и това да работят. И те почват да работят и работите върват, направи си къщи, нали, за конете обори. Обаче от започнали да идват при кмета хора и казват, бе, открана ми се еди какво си. После пак му се откранало нещо. И той отива при тех и им казва, тук аз съм кмет от 30 години, не се е обадил човек да откранал нещо. Вие дойдохте сега и започнаха да се оплакват, че се краде. Вие сте крадците. Затова ви давам още 20 000 евро, и се махайте от тук, взимайте си багажа, какво можете, отивайте на друго место. Но да знаете, че и там ще ви намерят. И там ще ви намерят. И като ги изгониха, вика, повече в селото никой не краде. Оставаме, нема огради, оградите им са едни такива цветя около къщите. И никой не краде. И какво е това? И се чудиме после, работите не ни върват, ама не може ти като откраднеш от комшията, той може да прокълне там и да каже кой го е вземал, да му изсъхне ръката и ръката ти почне да съхне. Казвам ви един пример, действителен. Ние направихме
Имаше там едно, аз имах в бригадата на момчета, току-що започвали работа и им казвам, всеки ден искам една каса лимонада, ето тук парите, една касичка, който иска 5 стотинки ли беше лимонадата, пускаш тук 5 стотинки и си пиеш една, две, три, колко искаш. Като видиш, че са се свършили шишетата, отиваш на лавката и отново зареждаш. И ние така, дни наред, но по едно време 2,50 изчезнаха. Парите ги няма, момчето викам и дида, ама парите ги няма. И аз казвам на бригадата и там се обадиха някои хора и казаха, кой е вземал парите от лимонадата да му изсъхне ръката? Абе викам, за една, айде бе, аз им дам 2,40, стига, ще му изсъхне на човека ръката. Обаче един електротехник почна да го боли дясната ръка. И това, дето беше казал да му изсъхне ръката, той беше налетел да го бие. Обаче 2,40 се върнаха там в касетата, в една кутинка бяха такава картонена и на електротехника ръката му мина. Е това, което казва брат Христо. Върнете се от лошите пътища, не пипайте, не крадете чуждо. Не знаете какво може да ви се случи. Добре, давай натам. За Мирослав. За съжаление виждам череп. Еми плаши го, черепа е дух на смърт. За него имах също много век записал. Пак се повтаря това. Заварка е някаква кръпка. Заварка? Ага. Заварява се. Еми гони го такъв, дух го лъжи. Бог го отхвърлил. Не може Бог не те отхвърлил. Ти ако не го отхвърлиш, няма да те отхвърли. Той ми се сърди. Защото ми се обади по телефона, Янко, може ти се обади се на... Но тогава премерих, беше ми много лошо. Премерих си кръвното ми беше 200 на 175. Направете, долното е 175, а другото е 200. Викам, не мога да му се обадя в това състояние. А той се сърди, че не... Той веднага Петър Вълей трябва да се обади и да се моли веднага. И моли се. Моли се сам, застани на молитва, викай. И не му се обадих от тогава, не ми звани, не. Имайте предвид, че и аз съм плати кръв. И особено, пак ви казвам, като поговоря един час по телефона и отиде и се премера кръвото, пръхнало е на 200. Телефона ми вдига кръвото и затова Кирил ми се обадил, че той отиде ли си Кирчо, написал ми е по това, бе, бъди твърд, бе, и свърли го този телефон. Нема сега да умираш заради един телефон. За Димчо. Виждам да се движи военен джип, понеже ти се моли да бъде брониран. Сигурно това значи. Бог праща бронирани войници около него да го пазат. Амин. И да връщат клетвите на главите на ония, които го кълнат. Амин. За Пепи, който е с мултиплена склероза, виждам куче далматинец. За Цветанка, виждам човек, който играе гимнастика. О, трябва да се движиш. Физкултура. Да. Физиотерапия. За Христина, виждам пума, животно пума. Ами демон е, бяс. Демон. Никола, който е с ДЦП, детска церебрална парара. Лиза, значи виждам има едни детски играчки такива, смешник. Детска играчка, смешник, платнена играчка. Ами, трябва да го запомним и да го кажем на майката, защото един пастир ме покани от тех на гости, детето му имаше парализа на един крак. И когато се молихме, аз видях една играчка, слонче. Викам, има ли тук такава играчка? Вика, има, да. На брат му, жена му е подарила това слонче.
дай го викам това Слънче да му направим операция за един нощ. Разрезах аз вътре, но Слънчето вътре марсоти, натъпкани вътре в Слънче. Тя може да не е тя, но тия, които са правили Слънчето, или тия. Значи, един път една много рано отидах на Княжево на завода и на Горнобански път, една жена отваря, продава там такива чифли, продава банички и я чува, че прави така на това бани и кълне. Кълне хората, които ядат от тия банички и от тия кифли. Вие разбирате ли какви хора има? Няма. И какво ще спечелиш, бе, жено, ако някой се разболее? Затова кифла не ядете, каквото и да е. Господи, освети тая кифла. Но аз ви казвам, аз се сещам като капна от кифлата и тогава се сещам. Господи, освети кифлата или освети водата или освети кока-колата. Освети я. Сестра с пердета на очите, виждам автомобил, на който му работят чистачките на предното стъкло. Ами, има такъв ефект, ако всеки ден, нали, това нещо го правят някой на Княжево, тая вода, хората ходят там и си плискат на очите по 5-6 пъти, по 10 пъти на едното, на другото и свидетелстват, че пердета и чез. Без операция, ама трябва вяра. Тая вода има някаква лечебна свойство. Болните от коронавирус, изповед по мирния договор, молитва и пост. И оставане на греховете. За безработните в момента се дават възможности, само че трябва да има активно поведение, да отидете да проучите условията. Обикновено искат проект и ако бъде одобрен този проект, ви дават финансиране и може да си направите и фирма. Има вече хора, които са създали фирми, които произвеждат или търгуват или правят нещо друго. Хората не са станали богати или средно богати или в добро състояние, без да си мръднат пръста. Трябва да вършат нещо. Иска се активна работа. Те могат да ви дават обещетения, ама и тия обещетения искат обратна връзка. Вече се иска труд за тези обещетения. Давай добро. За изцеление от различни болести. Мъдрост, разум и знания, вяра, надежда и любов в Христа Исус. Християните по целия свят в църквите, ти се моли за благословение и чувам, ще ги благословя и преблагословя. И още нещо така накрая ми дойде, че за всяка болест има причина. Няма болест без причина. Каквото и да правите, болестта е следствие. Така че замислете се защо сте в това състояние. Бог да ви благослови. Амин. Господи, издигам тази дреха, не знам коя е, чия е, за кого е, но те моля, освети тази дреха. Освети душата, която ще приеме тази дреха. И те моля, Душе Святи, и придружавай тази осветена дреха, която бъде облечена върху тялото или поставена върху тялото, изпълни желанието на болната да бъде изцерена от каквато и болест да е болна. И изцерия, за да се прослави името Господне в името на Исус. Амин. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин! До нови срещи!